Музика намира тази инициатива. Имаше амбицията Шостакович 7-ма симфония да бъде изпълнена на различни места в Европа във връзка с победата над фашизма. 45 години, 75 години юбилей, който пък по един логичен начин съвпадна и с 75 години юбилей Пловдивска филхармония. Лятото на 1942 година Ленинград е вече под блокада. На фронта всекидневно загиват хиляди руски войници. Голяма част от тях са доброволци от обсъдения град. На фона на тези събития политическото ръководство на армията изпраща неочаквана заповед. Спешно от фронта да бъдат отзовани всички музиканти и да се върнат в града. Кому са нужни артистите в умиращи от глад град, самите те недоумяват. Малкото по чудо живи изпълнители трябвало да попълнят спешно единствения останал в града симфоничен оркестър, за да изсвирят музиката, която обръща хода на отбраната на Ленинград. Симфония от Дмитрий Шостакович, която влиза в историята на изкуството и на 20 век под номер 7. Тази симфония наистина тя е фестивална, тя е юбилярна, тя е формат, комплимент за всеки оркестър. За да защитават домовете си от бомбардировки, ленинградчани охранявали покривите и насипвали върху тях пясък. През втората половина на 1941 година хората с различни граждански професии набързо били обучавани в пожарникарска работа и влизали в редовете на дежурните команди за охрана на града. Така един ден на корицата на американския Тайм се появява портрет на един огнеборец. Човекът на фона на горящия град с меден пожарникарски шлем носи очила. И е не просто символ на гражданите, които бранят града си. Това е композиторът, чието симфонии в този момент вече изпълняват най-добрите световни оркестри. Сега обаче Тайм показва този деликатен човек не в концертна зала, а в пожарникарски одежди, върху покрива на Ленинградската консерватория. Според някои от съвременниците на Шостакович, които отлично познават пълния му с изпитания и преследване от сталинистския режим живот, тази снимка на корицата на Тайм е замисъл на самия Йосиф Висарионович. Твърде възможно е той наистина да си е давал сметка за ефекта, който образът на гениалния композитор ще предизвика в подкрепа на съветската армия в представите на света. Тя беше запланувана за май месец, но естествено нищо не можеше да се случи тогава. Още по-малко нещо от този мащаб. Нали.
И ние всъщност в Пловдив, в крайна сметка се оказа единственото от запланираните 6 или 7 изпълнения на тази симфония. Но имахме една единствена репетиция на античен театър. Първо да поставим този огромен оркестър с тези рестрикции, изпазване на разстояния, и беше... Не знаех въобще как ще се случи, имахме много варианти, работеше се страшно много. Шостакович не желае да остане в тила и дълго пише прошение да бъде изпратен на фронта. Военно-медицинската комисия отхвърля молбите му заради изключително високия диоптър, който композитора има. Той страда от силно късогледство. Веднага след началото на войната почти всички музиканти са мобилизирани и в края на лятото на 1941 година са в окопите край Ленинград. Отхвърлен като негоден за военна служба да се бие редом с тях, Дмитрий Шостакович по време на своите пожарникарски дежурства върху покривите на обсъдения град започва своята война по свой начин. Целият пандемичен период тази симфония се работеше. Имахме и интерактивни сесии, колеги ми изпращаха записи, аз им връщах мои коментари. Тогава работех по 10-11 часа на ден, репетиционно интензивно, което е убийствено, особено за такава музика, която изисква страшно много диригентска намеса. Само първи цигулки, 2 часа да решим, само втори цигулки, 2 часа, само виоли, 2... и така цял ден, после само дървени духачи, после само медни духачи. И после постепенно започнахме да комбинираме първи с втори цигулки заедно, нали? И това беше един голям процес на натрупване, защото симфонията е тежка, голяма, изисква не само умения, изисква и кондиция, въобще си едно олимпийско постижение под една или друга форма. Запазен до днес разговор между Михаил Зощенко и Шостакович описва началото на работата върху Седма симфония. Срещнах на улицата композитора Шостакович. Отиваме в кафето. Пием кафе. Шостакович ми разказва, че 6 дни е бил да копае земни насипи и за работата си в пожарното звено. Неочаквано казва: сега пиша Седма симфония. Не знам как ще се получи. Струва ми се добре. А темата? Сякаш няма точна тема, но в общи линии темата е военна, борба, героизмът на нашия народ. Удивително е да наблюдаваш композитора. Първото впечатление за слабост и безпомощност е напълно измамно. Зад фините си черти лицето му излъчва мъжество, сила и някаква непреклонна воля. Симфонията се създава бурно, стремително, дори за обичайно бързо пишещия Шостакович. В отделни дни композиторът записва по 30 страници. Прекъсват го единствено бомбардировките над града. Несклонен към творчески самопризнания и разкрития, едва след години той описва до каква степен е бил обсебен от създаването на своето произведение. По това време изпълнявах две роли – на композитор и на пожарникар. Дежурях на покрива на консерваторията,
Примъквах и горе партитурата, не можех да се откъсна от нея. Нали знаете, понякога можеш да се откъснеш, но в този случай беше невъзможно. Не обичам да изричам такива думи за себе си, но това беше моята най-вдъхновена работа. Но аз съм щастлив, че точно това заглавие предстоеше като първо голямо изпитание. Говорих с много колеги, които наистина тежко преживяваха това изолиране, това несвирене заедно. Просто наистина зажедняха и мисля, че самата тази и задача помогна по някакъв начин това да се знае, че добре, ние имаме конкрет, това ще се случи, вярвахме, че ще се случи. На 30 септември аз завърших в Ленинград третата част на моята симфония номер 7. Четвъртата за сега не идва. Ако потръгне, и настроението ми ще стане по-добро. Това пише в писмо до близкия си приятел Солтерински. На 1 октомври семейство Шостакович е евакуирано в Куйбишев, днешна Самара. Няколко произведения също се навързват около тази симфония. От една страна Шостакович в прословутата или в така маркантната, най-маркантната тема на нашествието от първа част и да на 10-те вариации, които той прави по нея, всъщност е един вид цитат от Веселата вдовица, от конкретно от песента «Да гейх инс Максим», която е с едно така малко провокативно съдържание, доста хумористично, подчасти саркастично. Но така или иначе се знае исторически, че това е било любимо заглавие на Хитлер. По някакъв начин тя е, разбира се, хумористично в оперетата, каква да е друга. Се търси с предварително намерение простота направена, за да звучи по-смешно. Нали, една секвенция се повтаря няколко пъти и то звучи такова едно, нали, глуповато и смешновато по някакъв начин. Това е от Максим и повтаря като вид гротеска, де факто. Това е коментара на Шостакович, всъщност, или това е, оттам е взаимствано, това е факт. На нашествието от Седма симфония е написана много преди началото на войната. Според повечето музиковеди, тази музика въздейства директно дори на физиологично ниво. Подсказва, че ще се случи нещо лошо и тревожно. Защо обаче темата съществува в главата на композитора много преди Германия да нападне страната му? Шостакович със сигурност не е сред галениците на съдбата в Съветския съюз. Напротив, той е един от хората почти премазан от сталинистския режим. Известни са последиците от представянето на операта му «Леди Макбет» от Мценска околия, Катерина Измайлова. На 28 януари 1936 година прословутата статия «Самбур вместо музика» заклеймява Шостакович. Седмица по-късно се появява втора статия «Балетен фалш», който съсипва балета му чистия ручей. Шостакович е обявен за враг на народа, произведенията му са забранени и свалени от репертуарите на всички театри в страната. Края на 30-те е, той отлично си дава сметка какво предстои. Като враг на народа е разстрелян близкия му приятел, маршал Тухачевски. Сестрата на композитора е интернирана, съпругът е изпратен в лагер. Два жеста подсказват какъв е бил живота на Дмитрий Шостакович. Всяка нощ, до края на дните си, след статията «Сумбур» вместо музика, той си ляга с приготвен куфар, защото знае, че отвеждането в подземията на НКВД или в неизвестността обичайно се случва нощем.
И още, в джоба, до сърцето си, до последния си ден той пази статията, която преобръща живота му. Гения си е гений, както и да го поставиш, със сигурност много е внимавал, много е сам себе си редактирал, но въпреки това, и в крайна сметка, мисля, че и най-големите врагове са знаели, че той е гений и че нещата, които пише, ще останат, за разлика от някои други съвременици от това време, които са имали, са давали тон, кое е добро и кое не е добро. Темата на нашествието и начинът, по който тя се развива в произведението, е много сходен с техниката на повторение, вариации на една проста мелодия в Болеро на Морис Равел. Грандиозният вид на творбата не се появява веднага. Отначало Шостакович е планирал това да бъде произведение в една част. Постепенно в работата обаче се връща към класическата структура на симфонията. За да прелее от музикално произведение, а в художествен документ за времето, запечатал огромната нравствена сила и творческия подвиг на създателя си. Художествен акт, който се превръща в истинско пророчество за победата, а в момент, в който Ленинград изглежда напълно обречен. Ситуацията ние не може да си я представим всъщност. Само съм чувал неща, които толкова шокират и потресяват, че с огромно страхопочитание просто подходиш към това заглавие и се опитваш просто да бъдеш един, поне друго, достоен до някъде интерпретатор. В Самара, някогашния Куйбишев, за първи път прозвучава Седма симфония. Големият шанс на Шостакович е, че през военната 1942 година самия Самуил Самосуд чува симфонията му и му прави изключително впечатление. Оркестърът на Большой театър през март 1942 година под диригентството на Самосуд изпълнява произведението. То предизвиква сензация. Шостакович е отличен със сталинска премия. През май 1942 партитурата е заснета на лента и с военен самолет лети до САЩ, където под палката на Артуро Тосканини тя е изпълнена пред милионна публика. Чрез радиопредаване става достояние на над 20 милиона слушатели по цял свят. По този начин Седма изиграва огромна политическа роля за отношението на Америка към Съветския съюз и войната. До истинската й премиера обаче в обсъдение Ленинград на 9 август 1942 година ще мине още време. Това съдържание съвсем конкретно коментира съвсем конкретни неща, които за жалост са били. Щом се стигало до канибализъм, само това мога да кажа, по времето написана тази симфония, хората са умирали от глад. За обсъдение Ленинград зенитчиците са първите защитници. До военните въздушни батареи са разположени зенитни звуколавящи устройства, рупори, които постоянно са насочени в небето. Така оператори слухово можели да долавят приближаването на немските бомбардировачи по-рано по звука от двигателите. За тази дейност наймали музиканти или незрящи, хора с изострени слухове сетива. От тях зависело на временното предупреждение по радиоточките в ленинградските домове за приближаваща въздушна атака. Тези радиоточки никога не се изключвали. А за да е сигурно, че работят, тестово по тях се транслирал звук от метроном. В 351-ви зенитен полк на такава служба е валдхорнистът Николай Дулски, който по волята на съдбата по-късно ще бъде отзован за премиерата на Седма симфония.
Беше изпитание най-вече за това. Защо? Защото това е едно много комплексно, огромно произведение. Да събереш тези звена в последния момент, разбирате, в самия последен момент, защото ние всъщност нямаше къде да ги съберем всички, цялата симфония. Тя е толкова много, много хора. Имахме една единствена репетиция на голяма сцена на Борис Христов с ужасно разпилян и нефункциониращ оркестър, защото там акустичните условия са безумни, когато няма кутия, а в кутия няма как да събереш този голям оркестър. Това беше много компромисна репетиция и всъщност на античен театър, пак благодарение на озвучаването, достатъчно монитори, защото там също няма естествена акустика, така че чуваемост. А слушането е първото нещо за музиканта, който свири в оркестър. С достатъчно монитори имахме и ги нагласяхме много така интелигентно, така че наистина да създадем една изкуствена кутия или среда, в която да има известна чуваемост. И това беше голям риск. По време на блокадата радиопредаванията се превръщат в жизнено важна част за оцеляването на хората. Студията на радиото са преместени в подземието, за да се предпазват от бомбардировките. В сградата на радиокомитета журналисти, музиканти, радиоработници са настанени да живеят. Така се спестява усилието да се придвижват всекидневно. Гладът стопява малкото останали сили. Оркестърът на радиокомитета не престава да изпълнява музика в ефира на Ленинградското радио до края на 1941. Наживо. С записи по това време не се работи. След края на 1941 година оркестърът замлъква. Към глада се добавя и зимата на 41-а срещу 42-а, по-страшна и мразовита от всякога. След нея от 90-членния оркестър живи са останали 15 музиканти, изтощени и слаби. Диригентът Карл Елиасберг е в болница. За да започнат репетициите за 7-ма симфония, той е закаран с носилка до радиокомитета. Самостоятелно не може да се движи. Някой от музикантите няма ли сили да се изкачат по стъпалата до втория етаж на сградата. По същото време по радиоточка барабанчикът Айдаров чува обявление, че оркестърът на радиокомитета попълва състава си. Когато Елиасберг започва да проверява този състав, вижда, че в него се е записал барабанщика Айдаров. Диригентът пита къде е той. Отговарят му, че е починал от изтощение веднага след като стигнал до дома на радиокомитет. Необяснима интуиция дава сили на диригента да слезе в подземието, където в отделни стаи полагали телата на починалите. При огледа забелязва ръка, която едва забележимо потрепва. Впоследствие тази ръка ще държи барабанния ритъм, ключов в изпълнението и звученето на 7-ма симфония. Карл Елиасберг, диригентът от немски произход, с заповедта на Жданов да бъде попълнен оркестъра, обикаля на велосипед Ленинградския фронт, за да отзове всички музиканти. Така открива и връща в града любимия си валдхорнист Дулски, зенитчика от 351-ви зенитен полк, чийто инструмент Карл Елиасберг пази в дома си. Така, в края на юли, диригентът почти е събрал своя забележителен оркестър. Музикантите влизат в студио 3 на Ленинградския радиокомитет. Репетициите първоначално са твърде кратки. Духачите нямат въздух, штрейхистите едва движат ръце. Диригентът обаче не щади нито себе си, нито тях. А репетициите не са и единственото им задължение. А в паузите те носят чували с пясък и кофи с вода на покрива на радиото, за да обезвреждат огнените отломки от падащите бомби. Изпълнението е насрочено за 9 август, в сградата на Ленинградската филхармония, където за първи път от началото на войната грейват огромните кристални полилеи.
Когато в залата зазвучала музиката и валдхорнистът Дулски засвирил своите ноти, в неговия зенитен полк започвал труден ден. Войската получила команда за непрекъснат обстрел на немските огневи точки. Трябвало да не допусне нападение на Ленинград за времето на изпълнението на Седма симфония. В града навсякъде звучала музика, препредавана от високоговорители по улиците и радиоточките в домовете на хората. Всички слушали. Слушали и смаяните немски войници в своите окопи, как в стегнатия от обръча на смъртоносната блокада Ленинград звучи музика. След края на войната някои от оцелелите немски офицери се върнали в Русия и издирили диригента Карл Елиасберг, за да му разкажат, че в момента на това историческо изпълнение са си казали: този град няма да бъде победен. Не знам как го е направил, честно казано, но аз сигурно бих се отказал веднага. Това трябва да излезе от него. Няма как. Музиката му е болезнена, както и да го погледнеш. Много и болезнена, и всъщност има невероятни красоти. Със сигурност той е имал своите хубави триумфални моменти, но болката е първото нещо в усета за болезненост, за изостреност, за до невъзможност. Шостакович продължил да пише музика. Независимо, че през 1948 година е обвинен в формализъм, поклонник на западно влияние и отново за пореден път враг на народа. За себе си той казвал, че нищо не може да го спре да композира, дори да би останал без ръце. Това остава негово кредо до 9 август 1975 година. 33 години след ленинградската премиера на неговата Седма симфония, композиторът си отива от земния свят.